Здравейте, хора! Днес ще играем на една игра, която е реално супермаркет, но безплатна като цяло ДАП. Между другото, ако ви хареса това, като правя, абонирайте се за канала. Гледай се така. Как да се каже на нашия стор? Кажа пушката. Бошката. Не. При вкусно. Така. Айде, difficulty 1. Така. Нека да видим. Крич. Така. Имаме 5000, окей. И да, това е нашия магазин. Welcome. Така, така. Абсолютно за първи път ще играя. Come back later. What the Сон на обратно. Окей. Затвор. Папилен. Така, the first step. Така. Buy. Ага. Добре. Опа. Как мога да го сложа? Ето там пише. Със себе, аз съм много тук. Аре бе. Сега какво иска това от мен? No, the storage shelf can only place the next... Какво? Май, това трябва да го купя. Така. Добре, значи, note... Ага. И checkout. And the storage shelf. Към storage shelf ще бъде... Така, good job. We have a friend, така, available. Go to manager room. Така. Тук ли? Manager backboard. Така. Great, you have Now go to the manager backboard. Така. Products order. Ага. Basic products. Така. Така. Добре.
Great. Now go outside. Добре. Ето ви. Ага. Така. No more. F to drop. Това къде е копчето? Би трябва да е някъде тук, бе. Ево е. Ага. Естествено, първи епизод няма да е в смисъл същата се. Той ще бъде няколко дена само правиме тук нещо. Питвам се да е, колкото се може по-бързо, но... Все пак това не е... истинската супермаркет симулатор, така че... Ако искате да гледате хубави игри, трябва да гледате и това. Така че, съжалявам. Но аз ще се боря, ще направя всичко възможно, което мога. Все пак мога да си купя някоя игра. Между другото, ако искате някоя друга да играе, да си... В смисъл, коя... Кажете ми коя игра искате да гледате, в смисъл, дори да купя, просто ми кажете коя игра искате да купя, ама да е поне 30 евро, не, 20 евро надолу. Така. Pricing devices. Pricing. Не е това. 100%. Sell. Какво е това? Не ми трябва. Добре, предполагам това. Не. Добре, Produce Apply. Трябваше да ги... аз съм много зле, чакайте. Не, те са и сложени цени. Добре, go to the manager room and take one pricing device. Добре, това предполагам. Добре, не. Обе. Ето бе. Това ли? Добре, в момента е отворено. Айде бе! Ело бе! Някой се е запътил. Първият ни човек. Нека да го оставя тук. Нека да видим какво ще си вземе. Интересно. Как ги взима между другото? Как ли? Айде, почтай. Опа! Ми се жаля. Защо наляво бе? Аз съм пълен идиот. Два... Айде, какво си? Това е много бъркащо. Колко? Дай пари. Карта? 3,79. Каква? Оре бе. Бе. Добре. Така.
Добре. Добре. Нищо, по мен няма какво да правя. Ще излезе спокойно, просто сега ме гажегата и... Почва се излезе. Сега игра. Айде. Така, тук сме. Така. Так. 7 и 14. Оп. Така, готов си. Колко пасти. Между другото, хора, абонирайте за канала за повече видеа такива, просто... Ако на тази игра съберем 10 гледания, ще направя втория епизод на тази игра. Между другото ви подготвям едно видео на 99 Nights in the Forest. То ще бъде доста време, в смисъл поне 30 минутно и ще видим. Принципно ще бъде докато не умрем, естествено, но ще видим. Така... Пъте, виж ли лицата е така? Глей! Добре. Сол и вода, интересно. Едно... Опа. Така. Винаги е така със так. Всичко точно. Т.е. даже тук от супермаркет има. Както и да е. Петля. Айде. Това е доста заребяващо, в смисъл 20 лева. Не, ти не си познал. Как да му... Как? Фу? Аз мога ли го махна теб? О, това е сета. Седем. 3. Ама на картата не дава точно. Need a broom for this. Какво означава това, бе? 14, 61. Так. Аре бе! Опа! Ето си. Дай. Мале, ти ще ме ограда, бе? Не, всъщност няма. Извинете. Добре. Едно,
Так, так. Ако не ви харесва, просто или дизлайкнете, или просто ми напишете коментар. Ако ви хареса, просто се абонирайте. Четири, 29. Три. То си. Да, опа. Това. Опа, аз малко... Аз съм пълен идиот е така, смисъл. А тази си изкарваме бапо... 10 лева, смисъл. Аз сещам, че тази поредица няма да е много хубава. Но ще видим. Ако искате някоя игра с поредица, в смисъл с някакви епизоди, примерно... Някоя, която е, примерно... Абе, сещате се каква игра имам предвид. Добре. Този ден също и... Знаете ли какъв е проблема, че това е с абсолютно истински секунди? Дойте, не. Меню. Добре. И това беше така. Надявам се ви харесал. Ако е така, просто нете лайк бутона и... Това е. Чао, чао.